Alma Liber консултантски център и Атинсия гастрономичен център заедно с технолозите на Комплит, Бъкер, Униферм, Ритман и Планк разработихме и предлагаме серията хлябове по пътя на традиция. Основани на традицията, на най-качествените брашна, на натурални закваски и на най-съвременни технологии, ви предлагаме няколко основни рецепти на балкански хлябове, етнически хлябове и специални хлябове. Съвременните потребители пътуват, срещат се с кухни на други страни, откриват по интернет хлябове, които искат да опитат, а най-много в клетките на всеки потребител традиционния хляб е главната храна, която от хилядолетия е поставена на семейната маса и се употребява всеки ден от всеки потребител. Неоспоримо е, че хлябът е най-евтината наслада. Вкусен, ароматен хляб с натурални продукти, така както по традиция се приготвя се, е целтата на нашата задача в Alma Libre и затова разработихме и ви представяме серията по пътя на традиция. На всяка съвременна хлебопекарна, която иска да покрие всекидневните нужди на българите, представената гама хлябове по категории балкански, етнически и специални са крайно необходими. Питайте търговците на Alma Libre за новите рецепти на хлябове, които непрекъснато включваме в серията по пътя на традиция. Сега, за 3 минути, ще ви представим визуално разработени от нас хлябове от сериите балкански, етнически и специални хлябове. Изберете хляба, което ви интересува и се обадете на Alma Libre, за да ви предоставим конкретната рецепта и технология.
Етнически европейски хлябове са хлябове рецепти с определена визия, вкус и хранителни стойности, развити в определен географски регион. Оформянето на кухнята на всеки народ и в това число и хляба е социално явление, а не случайно. Например, има народи, които обличат повече люто или с повече подправки и така нататък. Народи, където климатичните условия са нормални, предпочитат леки пшеницни хлябове. Народи, където температурите са много ниски, например в Северната Европа, предпочитат ръжени хлябове, ръжено-пшеницни хлябове и по принцип хлябове с по-висока киселинност. Нашата задача като хлебари не е да търсим и да анализираме социалните и историческите причини, които оформиха конкретни рецепти в конкретни географски региони. Има чудесни научни изследвания по тази тема. Нас ни интересува да задоволим клиентите с нашето производство, което вече пътувайки масово из целия свят, запознават се с различни кухни, различни хлебове. Клиентите търсят вече различни хлябове. Но дори и на потребители, които не пътуват или не ровят по интернет, самите съвременни потребителски навици налагат нови принципи и при избора на хляба на всекидневната трапеза. Даже в много случаи не само специалистите по ресторантите, но и самите домакини избират хляба в зависимост от храната, която ще се консумира. Например, с риба върви един лек пшеничен хляб, като на италианската чиабата или френската багета. С месова фурна един плътен планински хляб с хрупкава кора и богата вътрешност е по-привлекателен. Един ръжен или ръжено-пшеничен хляб, един баварски хляб са много подходящи хлябове, за да се комбинират с добри колбаси или сирена. Един многожирнест хляб може да бъде чудесна закуска. Разбира се, в тези тенденции няма определени граници. Сигурното е, че съвременният български потребител търси характерните етнически хлябове, които гледа по телевизия, иска да ги опита, да види кой му допада повече, кой хляб с какво върви и в крайна сметката какъв хляб ще пазарува като всекидневен, какъв за по-специални случаи, какъв когато има гости и така нататък. Тези нужди на съвременния потребител трябва на всяка цена да ги задоволиме ние, хлебарите, които искаме да останем в пазара. А сега нека видим характерните черти на хляба чиабата, което ще произведеме заедно в този филм. Характеристика на хляб чиабата. Пшеничен бял хляб с големи пори вътре и гъвкава вътрешна стабилна структура. Отвън много тънка, хрупкава и гладка кора. Схемата на този хляб имитира това, което означава на италиански думата чиабата. Думата чиабата означава пантофа. Мама чиабата е голям хляб на размер 300-400 грама, семеен хляб, лек, ароматен, много вкусен за всекидневната семейната трапеза. Този хляб през 90-те години получи голяма популярност из целия свят. По-голяма популярност обаче получиха малките хлябчета чиабата, идеални за сандвичи,
много вкусни, с много ниска себестойност. Тъмна тябата с пълнозърнесто или ръжено брашно ще представим в друг филм от серията По пътя на традиция. Alma Libre може да ви предостави технология и разработка на такива рецепти в други филми. В този филм ще ви представим рецепта и технология за производство на голям хляб чиабата, мама чиабата, и малки хлебчета чиабата за сандвичи. Състава на хляб чиабата: пшенично брашно, натурална ръжена закваска, малчово пшенично брашно, пшеничен глютен, ензими, декстроза, емулгатори и стабилизатори. Историята на хляба чиабата. Това е националният хляб на италианците, познат от векове в Италия. В различни региони в Италия има леки нюанси в консистенцията на чиабата. Например, около италианското езеро Комо кората е изключително хрупкава, а вътре хлябът чиабата е почти кух. В Тоскана обаче вътрешността е с големи пори, но сравнително плътна. През последните 30 години хлябът чиабата и още повече малките хлебчета чиабата за сандвичи станаха известни по целия свят. За рецептата на хляба чиабата, мама чиабата и хлебчета за сандвичи чиабата необходими са следните продукти: обикновено българско брашно 5 кг, чиабата 5% комплит 250 грама, прясна мая 100 грама, сол 100 грама, вода около 3 кг и половина и олио за предпочитане зехтин 200 грама. Преди да започнем изпълняването на рецептата, нека се запознаем с главния продукт чиабата 5% на комплит. Без този продукт, без чиабата 5% на комплит и разбира се технологията, която стъпка по стъпка по-надолу ще опишем, няма да се получи хляб чиабата с характеристиките, които вече описахме, т.е. големи пори във вътрешността на хляба, вътрешна, влажна, гъвкава структура, тънка, хрупкава, външна, привлекателна кора и много вкусен хляб. Чиабата 5% на комплит е едно голямо откритие на голямата немска фирма Комплит. Вижте спецификацията, сертификата на този продукт. В състава на този продукт ще откриете пшенично брашно, пшеничен глютен, ръжена закваска на прах, декстроза, малчово пшенично брашно, стабилизатори, пшеничен подобрител и енземи. Консистенцията, аналозите и начина, по който се смесват тези натурални продукти в състава на комплит, на чиабата комплит, образуват един магически продукт. Само с 5% от този продукт на комплит върху брашното, по конкретната рецепта и технологията, която ще ви дадем по-надолу, са предостатъчни, за да произведете оригинална италианска чиабата. Няколко думи за самия производител Комплит. Ние сме професионалисти и като добри професионалисти трябва да знаем кой стои зад продукта, който ще използваме. Фирмата Комплит произвежда по принцип по затворен кръг в собствени терени различни брашна и ги обработва по специални
специфични и различни технологии в зависимост от крайния конкретния резултат, който иска да се получи. Фирмата Complete е създадена през 1892 година. Традиция и опит над 120 години. Complete има вече собствени заводи из всичките континенти и реализира над 200 различни продукта в абсолютно всичките страни по света. Как да не се довериш на такъв производител? Преди да започнем стъпка по стъпка изпълняването на рецептата хляба чиабата, трябва да изясним един много важен принцип – температурата на тестото. Едно от най-важните условия за успеха на всеки хляб, това е температурата на тестото. Термометърът е един от най-важните инструменти в ръцете на всеки хлебар. В рецептите на Alma Libre споменаваме винаги на каква температура трябва да е тестото, като излиза готово от басана на тестомесачката. По-висока температура на тестото от споменатата в рецептата вероятно ще развали изцяло хляба, тъй като маята, която участва, ще реагира освен нормалните рамки. За да успеем ние да контролираме температурата на тестото, трябва да използваме два важни принципа. Първо, сборът на температурата на атмосферата на работилницата, на продуктите и на водата трябва да е около 50. Вторият принцип е, че всяка тестомесачка, като меси тестото, вдига всяка минута на първа скорост 0,8 до 1 градуса температурата на тестото, а на втора скорост около 1,5 градуса за всяка минута. В зависимост от сезона, температурата на атмосферата в работилницата и температурата на брасната и другите продукти, като знаем за колко време трябва да месим на първа скорост и колко време на втора скорост по рецептата, и като знаем на каква температура трябва да е тестото на края на месенето, определяме на каква температура трябва да бъде водата, тъй като единствения продукт, на който лесно може да коригираме температурата, това е водата. Например, ако няма климатик в работилницата през лятото, може би трябва да се ползват буци от лед за оформяне на тестото. Имайки в предвид този важен принцип, нека сега преминем към изпълняването на рецептата чиабата стъпка по стъпка. Температурата на продуктите и месене. Имайки като даденост, че ще месим тестото за хляба чиабата за 3 минути на първа скорост и за 8 минути на втора, и като знаем вече, че тестото ще вдига температурата си на първа скорост 0,8 градуса за всяка минута и на втора скорост 1,5 градуса за всяка минута, това означава, че ако, например, в нашата работилница температурата е 22 градуса, а брасната са около 18 градуса, водата, която ще използваме, трябва аналогично да бъде около 4-5 градуса максимум. Време на месене, усвояване на водата, температура на тестото. Пускаме в басана първо всичките сухи продукти. 5 кг обикновено българско брашно, 100 г сол, 250 г чиабата комплит, т.е. 5% върху брашното и 100 г мая. Внимание! Като става дума за количеството мая,
която се слага почти във всичките рецепти хляб, това е 2% върху брашното. Именно поради това в нашата рецепта чиабата върху 5 кг брашно добавихме 2% мая, т.е. 100 грама. През лятото обаче, когато по принцип температурите са по-високи и дрождите се развиват по-бързо на маята, може да намалим малко маята, стигайки до 1,2% върху брашното. Измесваме на първа скорост за 3 минути, като слагаме половината вода на няколко етапи. После продължаваме месенето за 8 минути на втора скорост, като добавяме пак на етапи останалата вода. 2 минути преди да свърши измесването, добавяме в тестомесачката и 200 грама олио за предпочитане зехтин. Важно е водата да се усвоява на няколко етапи, защото ако брашното е влажно или прясно, сами ще усетиме, че трябва да пуснеме 150 до 300 грама по-малко вода. Освен това, глютенът на брашното се развива по-правилно, като усвоява водата постепенно, а това е изключително важно за хляба чиабата. Добавяне на допълнително брашно не се препоръчва, защото се отклоняваме от рецептата. Също така, трябва да отбележим, че ако водата във вашия регион е твърда, задължително трябва да се коригира, като мине през омекотителна вода. Водата трябва да бъде с неутрално pH. Причините, по които добавяме зехтин, са няколко. Най-важната причина е, че теста, които имат много вода, в нашата чиабата има 70% върху брашното, често се получава един съществен проблем. След изпичане, част от влагата се изпарява и в резултат на това кората губи хрупкавостта и получава лоша визия. Зехтинът помага, за да се запази гъвкавостта на тестото и в резултат на това се запазва изцяло хрупкавата кора с прекрасна визия. Разбира се, този резултат може да се постигне с всеки вид олио, но причината, за която използваме зехтин, е, че въпреки малкото количество зехтин, 200-250 грама, нашата чиабата получава много по-богат вкус. Трета и немаловажна причина е, че с правото си може да обявяваме към нашите клиенти, че нашата чиабата е по оригинална италианска рецепта с екстра вирджин средиземноморски зехтин. Това ще ви различи от вашите конкуренти и ще даде възможност за още по-големи продажби. Позволено е да оставим малко повече време на втора скорост, ако усетим, че глютенът не е изцяло развит и тестото не е оформено като цяло. Ще се получи едно гъвкаво, много меко, водно тесто. От консистенцията на тестото ще усетите една много добра, развита структура на глютен, задължително необходима за всяко тесто чиабата. Почивка на тестото. Вгазвайте зимисти лекари. Откаме една факелка на тестото. Оставяме и правим един плит. Така, се ора да взима. Ще имаш комодинизирано добре. На всичките теста. Оставяме тестото на тестото. На всички теста правим един такъв плик. Първо. Го обръщаме.
Αυτό βοηθάει στο δέσιμο τη ζύμη, στην ξεκούραση και θα αποκτήσει και καλύτερο όγκο στο ψωμί. Το βα, εμά, κατάινα. Θα ψήξει και πάλι από το κατ' πλήκτικο βράχτο, στο το ποτμομάγκα, ζα, ποτσίτικα κατά τη στόρο. Το βα, ποτσίνε, πόντο βρε, είναι σε πολλούτσι πόραυνο μέρενο μπέμ. Τρέτο, Ζανταλζίτελνο που κρύβαμε σας φόλιο τεστότο, ζαντενεσέ το πύρα ιζόπστο σας βάσδουχα. Οστάβιαμε τεστότο να χλιάβας τα ποτσίνε όκολο 70-90 μινούτι, που κρύτο σας φόλιο να στάινα τεμπερατούρα. След ферментацията, отстраняваме фолиото и по желание на дървена маса, започваме да оформяме нашия хляб чиабата. Оформяне на хляб чиабата. Оформянето на мама чиабата и на малките хлебчета чиабата за сандвичи е много лесен. Режим по размер на, по наше желание на схема пантофа, именно това, което означава думата чиабата, като поръсваме и оформяме с малко брашно. Имайте в предвид, че понеже в тестото чиабата присъства много вода, при изпичане фирата е над 15% и може да стигне до 20%. Забелязваме, че хлябът чиабата няма нужда от втесвателна камера. 70-90 минути ферментация под фолиото в стайна температура са предостатъчни. Без да натискаме и без да извадиме въздуха от тестото на чиабата, оформяме каквато схема искаме, включително и известната имитация на схема корен. Печене на хляб чиабата. Задължително при изпичане на хляб чиабата трябва пара. Печка без възможност за пускане на пара няма да може да оформи добра чиабата с хрупкава платка кора и вътрешност с големи шупли. Именно като пускаме хлябът чиабата да се пече, веднага пускаме много пара при висока температура 230 градуса. Високата температура изпича веднага повърхността на чиабата, а пуснатата пара подпомага за бързо оформяне на еднородна кора. Тестото на чиабата, както знаеме, има много вода, 70%. При изпичане на висока температура 230 градуса, във вътрешността на хляба, влагата започва бързо да се изпарява. Като се опитва парата от вътрешността да излезне, опира до оформената вече кора. Парата не може да излезне и тогава веднага се оформят шупли вътре в хляба на чиабата.
Значи, при изпичане на хляба чабата, задължително трябва да имаме висока температура, 230 градуса, и задължително трябва да пуснем пара и да печем с затворени тампери почти до края на изпичане. Печем за около 25 минути в зависимост от размера на хляба и отваряме тамперите само 5 минути преди края на изпичането. За успешна мама чиабата необходима е подова пещ с пара. Само с такава професионална подова пещ с пара може да се получи идеална мама чиабата, идеални хлебчета чиабата за сандвичи. В конвектомата може да изпечем с добри резултати малки хлебчета чиабата 50-60 грама за сандвичи на висока температура 230 градуса. Внимание! Влагата в конвектомата първите 2-3 минути трябва да бъде минимум 70%. След първите 3 минути намалявате влагата на нормални нива около 15% и печете на висока температура 230 градуса за 10-12 минути малките хлебчета чиабата за сандвичи. Хлябът чиабата, добре осветен по вашите рафтове, ще привлича вниманието на всеки потребител. Продаваме хляба, като го обвиваме в натурална хартия или специални хартиен плик за хлябове, използвайки винаги ръкавици. Продавачките търговци няма да е лошо да намират повод да разкажат на клиентите за етническия хляб чиабата. Да информират клиентите, че както всеки хляб от серията По пътя на традиция, така и хлябът чиабата, покрит с суха кърпа в дървен шкаф, няма да остарее, няма да загуби от качествата си поне за 4-5 дена. Желаем ви успех! Ние от Alma Liber консултантски център, от Солунския гастрономичен център и от Атинския гастрономичен център на Стелиос Канакис сме на ваше разположение.